Ай, доче! Стреляй! Браво, момче! Браво! Божо, гледай напред, не гледай там да ни стане изненада. Остана пага. Братенка, да? Не знам, така е бъде ясно. А, фал. За блъска на глата. Бошка, играй на сигурно, няма да бързаш. Але, мръдни назад вече, съдята. Той ни прави нарушение, бе! Кой ли изпълняваш, бе? Чак да не е, бе.
Няма нарушение, бе! Оле, вчера спя линията на Левски, бе! Дай, Биго! Как шоу? Ай, Бошко, ай, Бошко! Ай, Бошко! Ай, браво! Ай, браво! Браво, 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 браво! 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 Браво, Вошка! Айде, Дочо! Браво, Бошка! Махам го с пещерката. Ай, Бошка! Давай по-твърдо, Бошка! Браво! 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 Аре, Бошка, браво, момче! Ай, ай, не се е досъл, няма нещо ли? Браво, момче, браво! Няма се е досъл, Бошка, ай, спокойно играй. Добре е работа. Чули? Дай, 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 дай! Няма ни деве, ни деве! Бошка, железни си, браво! Не дей чак толкова, не дей! Първи са! Първи са, ей! Първи са, ей! Браве ти! Браво! Ух, пусни! Дати се играе във върни за малко! Да, добре, така е, да изгубя стопка на първи. Давай, давай, давай!
ти. Да, бе! Айде, бой! Бой, бе! Засада. Мари, бе, какво се спираш? Ай, бой, бе! Браво! Ей! Ряско, бе! Това си участен клуб. Ярко, приезжайте. Удър, бе! Бой, бе! Ай! А, да, дома ли ти, че е любител на спирт? Айде, ай, око, спокойно. Гледам те, добре. Браво! Така. Браво, Юко! Пръкна телефона. Пак голям карамбол. Хайде, Марти, мога да сам, давай! Бах ти грубото направо. Да. За картон. Да му реагира, това беше картон. Това не беше, бе. Но той го направо... Сблъска, че. Това няма право? Ясно, това е детски футбол било. Председател. Се разпрана, че не е. Той му хмурлива, това е. То вчера беше събота, бе. Му хмурлива. Браво!
Чакай бе, чакай, че мога се имати много. Боже, няма да бързаш! Насилям. А, завършвам. Браво. Давай, давай, давай. Остана пак, бе, ман. Пак ще бъде. Му планеш. Браво, бе! Ай, две на ново. Стреляй! Удар, бе! Абе, стреляй си едно, момче. Браво. Браво!
Hadi be. Прибрани са, примолити са нещо. Няма спокойно. Пошка за салата! Дълго се пошли. Айде, Шилев! Айде, два. Айде, бе! Браво! Браво! Браво, момчета! Айде, сега ви къде пеят. Байко, къде пеят. Айники, дай смел! Браво, бе, Бошка! Пантера! Днеска е пил кафе. Нямаме, даже се спахме вчера да се прибрах преди малко, да не се телеграфи. Той беше изръгъл в градина. Беше му хорена човек, им той яко бърсите. Браво, Велко!
Беше прекалено тогава, то всички се задушиха. Ай! Ако получи се сеща, бе. Аре, айде още един хет-трик. Браво, бе, Бошка! Айде, Дочев, айде, Дочев! Браво, Велко! Браво! Ай, хет-трик! Ай, хет-трик, бе! Браво, бе! Браво, Шилев! Уй, то ветър къв кризли. Малко скъса мрежата. Тя не е лада паниш мрежата. Какво да държа ли, бе? Те е транспарант. Дай ти... Що не влезе? Еми, защото виж, ще ма бута само мрежата. Те поне да бяха фанали тук долу тая мрежа. А гръмния вътре това. МК е моето момче, ставай. Браво, момчета, браво! Браво, момче! Браво, момче! Хайде! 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 Браво! Стреляй, бе! Удар, бе! Ай, четвърти! Браво, браво, момчета! Търпло време, 3-0 за нас. Ей,
сигурен. Никой е страх, просто реагира. Има истина, да. Това е важно. Айде сами, айде сами, удар! Айде бе, много е забавен. Ние будиме човек. С едно трябваше ме. С едно. Трябваше веднага, сами. Няма нищо. Няма нищо, браво, браво. После от другия път. Айде. Нашите много гледаха Стреляй! Браво! Браво, момче! Браво! Няма нищо, де! Профи за работите, помня така мъгля от галята там по сини пустини. Вижте ги знае, аз съм бил много малък човек, аз съм бил детски гръм. Голяма част от тях. Комедия и калбо, и си път спен си път по управим. Галония Русия и т.д. Да, бе, аз съм киноманен. Да, не ми ги помнят, те старат киноманен. Айде, Бошка! Как беше от 7 милонто с мъртвен? 3 мъртвен за отбиване. Ага. Али, Бошка! Дай,
има един филм с Белмондо, Брилянта Ваканция. Да, аз имам тук медиа. Същам, да. Страшен. Много голям артист човек. Но, той ми е гумат. Нямаше много американски кино. По-европейско. Бошка, отиди на вратата! Насамито. Браво е! Браво, момчета! Ма кова нямаше за сада, бе? Стига, бе, ей! Ей! Не, то, що детето дигна ръка, си помисли, че имаш съсада, ама той вече беше избягал самото и я беше овладял. Браво, Бошка! Я съм доволен. Чак ли говори, че не е вратар? Абе, Хрис, бе! Ай, Хрис! Браво, Кала, по-смело! Браво, Макс! Браво, Макс! Пак зима стана напрегната. Макс, аз съм много мразен. Нерви, Боже! Видите, скачи!
Колко е? 30-35 минути? 25. Виж заставата, бе! Браво на съдията! Какво е картон си, бе? Това да ги предупреждава. Те сега по-не научи правилата кога? Айде бе, Крис! Браво, съдята, браво! Това е детски футбол. Моля по този начин. Играча по-пълно. Не става напрегнат. Сташко, никой е тук. Да ще ми се направи. Ай! Влизай смело! Влизай! Браво! Браво е, Калуяре! Браво е! Няма нищо, няма нищо. Браво е, Шилев! Хочи ли ли нещо напред? Браво е! Това и тук е почна да снима. Ари, Иваче! Идва! Пас, Емо! Пас, пас, пас! Браво! Абе, кала напред, бе!
Браво и на тренера тази път. Тяхно, че казвам. Става по-твърдо, Кала. Аби, Калояне, на другата врата играем, бе! Стига, бе! Ма няма стига. Браво, Белко! Бошка, стой на врата! Кала, гърба! Коста, ръце. Дай. Бъркаем! Напръскай го. Абе, изкарайте ги напред, бе! Марто! Чайче, какво снимах? Снимах ли го, не го ли снимах? Не знам. Браво е, Пантера! Някой жвикне ли на Мариан, не е ли засада там? А
А с тия късти, къде си ги подават само? Аре, има! Колко сте? Не ли е да звъниш? Или му пиши, не знам. Ани Мацо! Ама Ариди, кой помага? Ай, кала, брал! И тоя вятър ще ми стърскова с тъти. Той направо си я спря сърка. Е, тоя вятър. Да, да, да. Общо заето да, хубаво се. Не, общо заето, хубаво се вери. Емо за садите, внимайте. Айде! Да. Стигаеш. Стигаеш футбол, без такива
Окей, момилички. Ай, стреляй вътре и поне да обмърши за толкова фаули. Браво, момче, браво! Марти Гърба! Давай, издай! Ало! Браве, Бошка! Няма голове, но не е. Браво, Шилев! Давай саме! Айде, четвърти! Леко, леко! Червен! Браво! Точно така са яка! Изкара един човек, бе, съдята! Приброй ги! Добре, бе. Сега че си съгласен! Трудно е да повярвам.
да не да повярвам. Съгласи се. Това се преца го, не ли? Далечно се слива и някой му е така разпорът. Ай, утре, бе! Ай, момчета, по-твърдо е, ти си пие. Браво на всички! И да си изтъпля. Стиляне! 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 Браво на треньора!